англичанин за България. Той е англичанин и се оказва, че е влюбен в страната ни. Останалото ще видите в репортажа на Мария Савкова и оператора Станислав Ангелов. Те отидоха в севлиевското село Крушево. Всеки ден ти си много красива. Обичам те. Това е една песен за България, за младите хора, които искат да напуснат родината и за посланието, което родината отправя към тях. Вече сме в Европейския съюз, живеем в демокрация, свободни сме. Идете и вижте света, насладете му се. Той е красив, но не забравяйте да се върнете и да съградите велика нация. Тази песен беше вдъхновена от срещата ми с толкова много млади българи, които мечтаят единствено да напуснат България, да си намерят работа в чужбина и да станат богати. Но аз им казвам, върнете се. Вземете си парите и ги върнете в България. България е най-красивото място на света. Джонатан Тейлър купува къщата в село Крушево заедно с приятелката си през 2006 година. Както повечето къщи на село, тя била заключена от близо 30 години. Това е дядото, а това е човекът, който е построил къщата. Мисля, че е през 1940, когато къщата е чисто нова. Нищо не изхвърлихме, дори и партизанските ордени. Ето този медал е много красив. Какво пише на него? Орден за народна свобода. А това е партийна книжка. Всичко е много старо и част от историята. Къщата е принадлежала на семейство активни борци и е била скривалище на партизани. Джонатан смята, че незаслужено партизаните са част от историята, с която повечето българи не се гордеят. Дори е посветил песен на партизани, разстреляни в Крушево. Джонатан призовава българите да се върнат обратно в родината, но самият той е емигрирал, защото се влюбил в България. Заплатата, която заработва тук, не е висока. Великобритания е много различна. 59 милиона сме се наблъскали на малък остров, а всичко, което искам да правя, е да живея свободно, на село. За мен България е мечта, която никога не бих могъл да съществи в Англия. Въпреки, че предпочита да живее на село, Тейлър пише песен и за столицата ни, която нарича София, град на любовта. А поводът е конкурс. Историята е за един мъж, който пристига в София. Среща българка и се влюбва до ушите в нея и в града, в който живее. Не става въпрос за мен, но и аз съм влюбен в София. За съжаление, това не ми помогна да спечеля конкурса. За тази сутрин Мария Савкова, BTV. Явно София може да изглежда много, много романтично през чужди очи, като тези на герой в нашия репортаж. Сега ще видите света през очите на една от най-големите български поетеси Елисавета Багряна.